Давайте пичуй Азон Рейч и только что разбравчи Илом Страйк. Та с какво ви говоря? Говорил за миналия стрим, откъдето стримвах на телефона, и когато почнах да стримвам на... от PlayStation-а, ми даваше някакъв ерор. От няколко дни се чудя какво става тука. Що ми дава такъв ерор? Не мога да си пусна стримовете. И Мартин Каишката, хубаво, че е той, че ми каза, докато играхме игра, аз, той ме питаше, защо не стримваш? Аз му отговарям, не мога, излизаме един ерор, който не мога да стримвам заради него. И той ми обяснява, ами явиш, може би... имаш страйк, нещо деактивираха ти го предаването на живо. И аз влизам от телефона в канала ми, канала на настройките за канала, и какво видя, предаването на живо бе отнето, така, беше деактивирано. И не мога да го активирам, и почетох повече, и явно имам страйк, защото съм гледал песни по време на стрима и съм танцувал малко. Така, да, добре. Така че от тук нататък правя си канал в Twitch и винаги когато почвам да стримвам, ще ви предупреждавам и ще идвате там ако искате. Когато го направя, ще има линкове в описанието. Е така, това беше всичко. Аз бях Рейч и благодаря на Мартин Каишката, че ме подсети. Добре, просто ще почвам да стримвам в Twitch. Сега отварям телефона и спрея канала. Ай, чао!